Ваши превъзходителства, уважаеми дами и господа! Макар и само на запис, за мен е удоволствие да се обърна към вас по повод международната конференция, организирана от Булатум. Мисля, че в този формат няма нужда да се убеждаваме взаимно за ключовата роля на ядрената енергетика, особено в настоящата геополитическа ситуация. Съвсем наскоро Европейската комисия представи обновена пътна карта за диверсификацията. Тя има за цел да ускори прекъсването на нашата зависимост от руски изкопаеми горива, включително ядрено гориво и резервни части. АЕС Козлодуй вече има дългосрочни договори за алтернативно гориво за двата блока. И първите доставки бяха направени миналата година. Доказахме, че е възможно да подсигуриме както българската, така и европейската стратегическа независимост. Смятам, че в сектора като цяло предстои истински ренесанс и развитието на нови технологии ще промени изцяло пазара и бизнес моделите. Готови ли сме обаче за такъв ренесанс в Европа и България? Разбира се, имаме специалната програма на Евроатом, която подкрепя научните изследвания, включително за нови видове ядрено гориво или повторното използване на обработено такова. Имаме и Европейски промишлен алианс, който да ускори проектите за малки модулни реактори. Моята амбиция е да разширя дейността на Европейския съвет за иновации, който да финансира повече такива проекти, да подкрепим стартиращите предприятия, включително онези, които работят от проекти за ядрен синтез, и да укрепи европейското научно-изследователско пространство като цяло. На първо място в тези усилия е да осигурим безопасността, но също така да улесниме стандартизацията и издаването на разрешителни, да намалим регулаторните пречки и да укрепим единния европейски пазар. Всички елементи, които възпрепятстват иновациите и в други сектори. За съжаление, в България в последните 30 години има много конференции за ядрена енергетика, но нито един нов реактор. Говорим единствено за перспективите да купим нещо от някъде и почти никак за научни разработки, промишлено производство и човешки капитал. Новата магистърска програма на Софийския университет «Ядрени технологии, мениджмънт и иновации» е добър пример за поглед към бъдещето. Предстои комисията да изготви всеобхватен анализ на целия спектър от необходими умения в квалификации в ядрената област в Европа. За да запазим водещата роля на Европейския съюз, трябва много спешно да обърнем внимание на образованието и подготовката на кадри, включително привличането на таланти от целия свят. Пожелавам ви отлична конференция и се надявам да се видим в Брюксел за общо събрание на Индустриалния алианс за малки модулни реактори.